Здравей! Ние и ние Сме доброволци от Български младежки червен кръст и искаме да ти кажем няколко неща, които е важно да знаеш. ХИВ е вирусът, Който причинява спин. Спин и ХИВ, не означават едно и също нещо. ХИВ е вирусът, който атакува имунната система на човека. Така че тя не може да си осигури защита. на организма срещу болести и инфекции. Крайната фаза на ХИВ инфекцията е спин. Човек може да бъде носител на ХИВ, В продължение на много години. преди да развие СПИН, а може и никога да не развие. световен мащаб инфектираните, Са над 33 милиона. на всеки 12 секунди един човек се инфектира. А на всеки 16 един умира. В България инфектираните са около 4000 души. Като от тях Регистрирани са едва 1160 случая. предаването на инфекцията Е доказано. по 3 пъти. Чрез полов контакт, независимо дали сте хомо или хетеросексуален. при преливане на кръв или използване на венозни игли. От заразена майка на новородено дете. Най-сигурният начин. Да се предпазим от инфектирането по полов път Е въздържането от сексуални контакти. Във всички случаи е силно препоръчително като предпазно средство. Да се използват презервативи. При всички видове сексуални контакти. бъди отговорен. Обичайте се разумно! А ти можеш да ни помогнеш да помагаме, като споделиш този клип в Twitter, Facebook или просто го изпратиш на някой твой приятел. Повече информация за БМЧК и нашата дейност можеш да намериш в страниците в описанието на клипа.